на добър час. Тази нощ е ваша. Да започваме! Тази нощ е за нас. Този миг е за нас. Абитуриенти сега, светът е пред нас. Звездна нощ блести за нас. Танцувай в този звезден час. Почувствай ритъма сега. На добър час. На добър час. И сега, кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.